Ето и следващия карбонов трипод на Rage Carbon, който мога да предложа на моите клиенти. Това е изцяло телескопична конструкция от 10 слоен карбон. Имаме глава на въртене на 360 градуса, както и регулиране на всякакви наклони нагоре и надолу. Тук в механизма на бъсбаровете ще бъде поставен кламп механизъм, с който по-бързо да се вади самия бъсбар. Ще се изработва за 2, 3 и 4 въдици. Телескопичният вариант позволява изключително бързо разпъване на самата стойка. Може да си поставите спокойно 12 и 13 фута въдици без никакъв проблем. Краката на триподите ще бъдат с лапи на тях, така че да може да фиксирате стойката си към земята, за да не ви предаде в най-силните ветрове. Ако имате въпроси, пишете ми или ми се обадете и ще обсъдим всяка една подробност относно този вид трипод.